И здравейте хора, днес ще играем Shadow Fight 2 в тези епизод. Искам само да кажа, да отправя един въпрос към ProGamer22. Ако гледаш този клип, бих искал да направя една кандидатура за купон SMP. Знам, че твърде късно, но ако ми дадеш този шанс, няма да те разочаровам. Или ако някой друг гледа този клип и ако иска да ми помогне, може да му каже това или да му напише някой клип, защото аз доста давна започнах да му пиша в коментарите, но не съм получил отговор. Малко по-трудно става вече в тези дуели. Вече започва да се играят на хард. Аз не съм хич напреднал. Добре. Първи рунд успешен. Да видим втория рунд. Охо. Ето един много слаб рунд. Нека да видим този. Охо. Един удар и да. Много добра комбинация успях да направя с два ритника и един умрук. Така. Втори дуел. Но първо нека да вземем нови оръжия, защото мисля, че за 510 монети имаше. Да. О, не объркал се, трябва да ми... Не, да, съвсем съм се объркал. Добре, да проверя. О, една броня. Който ще ми свърши работа. И сега последния дуел. На нормал е този път. Дуела. Изравниха се силите на умени на опонента. О, много добра хватка. Сега само един удар в главата с юмрук. И това става добре. Успешен първи рунд. Не знам какво правя. Не ми се получават ударите. О, тук мисля, че мога да я хвана. Да. Сега един удар отдолу. Ще успели да са пора. И да. Ами успях да победа и този съперник. И ако клипът ви е харесал, не забравяйте да лайквайте. Най-важното е да сабскрайбвайте. Пишете позитивни коментари. Само такива. И чао-чао.